приятели! Сега сме в King Auto Service за газови уредби, село Ведраре. Това е Николай, управителя на този сервис и искаме да ви представим работата, която Николай свърши за нашата кола, за да я оправи. И той ще ви обясни подробности какво се случваше с нея и какво направихме. Здрасти от мене! Те докараха автомобила с един много странен проблем. С много чоплени по колата се установи, че един кабел случайно от някой друг майстор е откачен от плюса на газовата уредба към акумулатора. Открихме го с много зор и мъки и го вързахме. И видяхме, след като настроихме колата с компютъра, че иска, че дава, че няма масло за смазване на клапаните в тази система, която е специално на фирмата Принс, която е холандска фирма и производител номер 1 от газовите инжекционни. Доляхме масло и проблема се реши. Като цяло. Не сам. Имаше и други дребни работи, ама като цяло там проблема една се реши. Една жичка беше разкачена. Не, аз не казах. Да, от нашия предишен майстор. Второто, което беше е маслото липсваше. Беше свършено. Това се оказва основния проблем. И третото, кой беше третия проблем? Не, с компютъра проблем. Леко, че настроихме там. Нека кажем, че много малко сервизи работят с този тип газ. Има правилната диагностика сервиза, Николай. И благодарение на тази диагностика видяхме точно къде е проблема. Да, защото иначе без него няма как да се разбере проблема. Да, значи системата работи безупречно, тази диагностика, и много ни хареса как моментално като го включи, показа масло, всички грешки. Какво беше това? Компютър. Искаше да се преинсталира софтуера. Софтуера трябваше да се преинсталира и изобщо в края на крещата. Колко часа бяхме тук? 2 часа и половина, 3. Да, поне 3 часа. Четиримата се суетихме от всеки около колата, всеки по-малко. Да, нашия до приятел. Даже до Холандия 4-5 пъти. Нашия приятел Венци и той спомогна. Само че връща право. Иначе автомобила е с много сполучлив двигател, 6 цилиндра, 175 коня. Коя година беше? 2005. 6 цилиндра. Като цяло, дори въпреки че е правен в Холандия системата, е направена много сполучливо. И просто трябва от време на време да се поддържа тази система. Значи има два филтъра, които са за смяна, се сменят периодично. Този един е на изпарената газ. Тук отдолу на клапана на изпарител има още един, който е за твърдите частици. Те се сменят около на 15-20 хиляди км максимум. Другото, което е, трябва да се налива от опит вече, тя знае, че трябва да се долива постоянно масълце. Той сега е спаднало, мисля. Не, не е мръднало много малко. Не е мръднало. Той е тук до 500. Значи самата колба събира 500 мл масълце. По принцип тази система би трябвало с тези 500 мл да мине приблизително някъде около 5-6 хиляди км. С него в момента. И се оказа, че на другите системи, които са не са с такава електронна система, защото тази система, както компютъра има букса за закачване на както се настройва, така има също и букса, която се настройва самият пък омаслител, която никоя друга система, освен тази на Принс, няма тази настройка. И просто се оказа с опита, с практиката, че в момента, в който свърши маслото в тубичката, колата спира да работи и на газ. И трябва постоянно да има такова масълце. Иначе без него не може да кара. Също и антифриза ни беше свършил. Трябваше да доливаме два пъти антифриз. Това също беше един проблем, колата загряваше и газовата уредба нещо зависи. Еми да, то като падне, значи като падне нивото на антифриза в системата, самия изпарител показва, че няма градуси за работата на газ, защото газта си е пак е в замръзнало положение и трябва да има топла вода да върти водата през изпарителя. И при тях е паднало много нивото на антифриза и колата ни искала също да работи на газ. А друго, което също така стана, този компютър, нали е компютър? През него минава в момента цялата система на колата. Е, да, и когато разкачихме компютъра, да, въпреки че това е
компютър на, на газ, колата не искаше да запали. Да, защото минава през него. Минава през него верига, да, за да може да, да, да работи. И всъщност какво се случи? Че въпреки, че не работеше системата, трябва да е включено, за да запали колата. Да. И ние го включихме и тя пак запали. И след това отстранихме повредата и най-накрая колата тръгна на газ. Дори не ни светеше и копченцето, сега ще ви покажа. Да, то светеше на него, че има авария. Копчето ни не светеше за газта. Какво ни светеше заради кабела? Това беше отчетно кабела. Ето това. Сега, както виждате, свети, обаче абсолютно никаква светлинка нямаше вчера. И това е заради този кабел, за който говорим, че беше разкачен от предишните ни майстори. Ето тук, калатите ви покажа. Случайно го забелязахме, той Николай го забеляза. Кой този, беше? Този. Ей този, да. Значи майсторите какво са пипали, какво са правили, решили са да го просто да го клъцнат, така. И до там не беше газовата, но ето че сега вече тръгнахме на газ и сме много щастливи и доволни. И ако има нещо, пак бихме се върнали. Да, ние вече втори път се връщаме тук с друга кола. А първата той я провери, каза, че всичко е наред. Така, каква беше това? Същата, друг цвят. А, пак тук беше. Да. Ама че беше друго рибата, не беше с принц. Пак е с принц, не ли? Не, беше принц. А, не беше принц. Това беше Ван Дерензо или какво беше, я забравих се точно. Да, така да е, ако някакъв проблем да пак възникне. И ви съветвам и вас, ако имате проблеми с газовата си уредба, обърнете се към Ведраре, Николай, Кинг Авто Газ Сервис. Ето там е... Сайта ни е kinggas.bg. Там е уебсайта и телефона на фирмата. Общо взето това е за автомобила. Мисля, че няма да има никакви проблеми с работа на газ. Другото, което Николай каза, да, ти каза също така, че това е най-новата система, която да, си виждал на... Да, тя е най-новата система на Принц. На Принц, на фирмата Принц, защото има по-предна версия, която е просто за по-старите коли. Тази е по... последно поколение, което е монтирана на техния автомобил. Да, и въпреки, че е последно поколение, Николай пак успя да я разшифрова. Защото имаме софтуер, иначе ако няма софтуера, да, няма да може да се закачи. Друго да ти питам аз. Какъв съвет би дал на хората, които си търсят кола да си купят газов инжекцион? Дали да си я купят директно инсталирана? И едното има предимство, и другото има предимство. Е, във вашия случай, както примерно ви сте я купили с монтирана уредба, като е хубава и трябва просто да се поддържат тия филтърчета и работи и масло, за да може да се кара. Иначе, да, по принцип, по-желателно е да слагат нови системи, защото новите системи все пак си имат гаранция, 3 или 5 години вече италянски системи и все пак са чисто нови. Една чисто нова система, около 150-200 хиляди км би трябвало да изкара без никакъв проблем. И ти слагаш нови системи, нали така? Чисто нови на King. Те са на King, King, на марката King. И колко марка дълга гаранция им даваш? 3 или 5 години, в зависимост от компонентите. 3 до 5 години, в зависимост от компонентите, да. А по принцип тази система, наистина вашата се води номер 1 в света. Тя е холандска, тя не е дори италианска. И всичко е много сполучливо, по принцип. Ма цената пък е двойно по-скъпа от другите. Ясно, да. Така че всяко нос има предимства и недостатъци. Ами, благодаря ти, че ни отдели толкова много от ценното си време. Никой е много любезен, обича да работи с хората, всеки един човек му е интересен, обръща му изключително много внимание на автомобила му и на самия човек и показва, нали, всичко тук в сервиза, така че ние се почувствахме като у дома си. Много добре ни е дойде идването тук и решихме да продължаваме така да го виждаме, станахме приятели дори, така че сме доволни от неговите услуги. Да, но да е така. Да. И с неговата племеничка станахме приятели. Следвайте ни в TikTok, за да гледате клипчета с нея и с едни малки котенца и с всякакви други неща. Така че, чао от нас за сега. Чао, благодарим, че ни гледахте. Николай също има YouTube канал. А, не забравяйте да се абонирате. Гледайте за... Ги. Да, моя YouTube канал е King България. Е, оди.
King България EOD е YouTube канала му. Намерете го в търсачката, също ще сложим линки отдолу. Имам близо 200 клипа. 200 видеа, можете да ги изгледате на всички на един дъх и да се образовате за... Който се интересува за автомобила, дали може да му сложи газ, може да провери там, какво сме направили. Ще разбере всичко, как се монтира, къде е бутилката слага, изпарите или копчета, коя система, колко пъти всичко. Смятате, всичко е там в канала. Чао за сега, обичаме ви, абонирайте се. Чао!